Така, в студиото сме вече. Както ви обещах, имаме и гости. Стартирала е благотворителна кампания на Сдружение БМОРК и Линден Преображение. В какво се състои тази кампания, ще ни разкажат нашите гости. До мен е Мирослав Резински, председател на Сдружението, а до него е и председател на Сдружението. Добре, подпредседател на Сдружението. Заместник председател най-точно. А до него е Мария Цветкова, наша колежка, журналистка, която се занимава с македонски теми и въпроси. Добро утро и на двамата. Добро утро и на вас и на зрителите на СКАТ телевизия. Подготвили сме и песник, ще пуснем малко по-късно, но за начало разкажете за благотворителната кампания, в какво точно се изразява тя. Миро, заповядай, като наш гост на телевизия СКАТ. Значи, в няколко възможности, заедно с Мария Цветкова, информирали сме зрителите на СКАТ телевизия за почти всички инициативи, свързани с гражданското сдружение БМОРК и Линден Преображение, което всъщност продължава дейността на гражданския комитет БМОРК 2013 Линден Преображение, който беше учреден по повод честването на 110 години от Илинденско-Преображенското въстание и 120 години от създаването на БМОРК. Всъщност първото име на славната организация на македонските българи ВМРО. Към края на миналата година всъщност и тази организация юридически е регистрирана по законите на Република България, тъй като членовете и ръководството на самото сдружение беха много доволни от инициативите, които проведохме през миналия период. Поставихме си няколко каузи, които смятаме, че трябва да осъществим за тази година. Между другите са честване на отново на Илинденско-Преображенското въстание в Смилево, Република Македония, Петрова нива и Кръстовденското въстание в град Гоце Делчев. Препубликуване на книгата 100 години от Охридско-Дебърското въстание, книга, която съдържа доклади на български историци, участвали на международната конференция, проведена в Струга, Република Македония, на която конференция участваха историци не само от Република България, а и историци албанци от Република Македония, Албания и Косово. Тази книга побуди голям интерес в Република България и смятаме, че същата трябва да се преиздаде, сбогатена с снимков материал на участниците в самото въстание, войводи от организацията ВМРО, включително и въстаници от самите македонски албанци и главно записване на още 12 песни, които вече всъщност и ги записахме миналата събота в БНР, в студио 1 на Българското национално радио, което е продължение на поредицата, която записахме, поредицата забранени и забравени песни от Македония. До сега вече имаме записано 24 песни, редки песни от Македония, които никога до сега не са били записвани нито в Република Македония, нито Република България. Или пак тези, които са записани, а пак се пеят в Македония, те са фалшифицирани и по този начин, както ги записва, ние всъщност показваме как всъщност тези песни се пеят в оригинал. Смятаме да издадем един двоен диск от тези песни и същите да бъдат представени пред българската публичност, общественост, но разбира се, смятаме същите да бъдат разпространени в Република Македония, но и между българите, които живеят в чужбина. Добре, може би нещо колежка Мария да каже как се набират средствата за кампанията. След малко ще изпишем и номерата, за да се свързват и нашите гости с конкретни въпроси, тъй като видях, че телефоните започнаха да звънят. Добър ден и от мен на зрителите на Ранни вести.
Първо искам да благодаря за това, че в нашия сутрешен блок на телевизия СКАТ, освен за актуалните политически и социални теми, каквито са цената на тока, доходите на хората, които са изключително важни като теми и вълнуват хората, намират място и именно теми, свързани с родолюбието, с патриотизма, с дейността на това сдружение БМО Калинден Преображение, на което имам чест и аз да бъда член. Така че сега сме тук с Миро Ризински, за да представим нашата дейност. Правили сме тук и други предавания от студията на телевизия СКАТ, в които сме говорили именно за дейността на това сдружение. Основна цел на нашето сдружение е въздигането на българския национален дух и култура, възраждането на нашата история, възстановяването на културно-историческото ни наследство у нас и зад граница и обединението на всички българи зад граница, заедно с всички тези, които живееме тук и най-вече българите, които са останали извън границите на България поради нещастно стечение на обстоятелствата и на историята. Като за начало аз предлагам да пуснем един репортаж от миналата година, 28 юли 2014, когато ние учредихме нашето сдружение, което ще илюстрира всъщност този момент и целите и идеите на нашето сдружение. Или да престанем да съществуваме като свободна и независима страна на българския народ. Тази тревожна констатация е част от мотивацията на група родолюбиви българи от различни сфери да учредят сдружение БМО и Линден Преображение. Положението в страната изисква едно сериозно отношение на хора, които ги боли, които имат сърце, за да видят какво се случва в страната. Целите и идеите на това сдружение са да се работи за опазване на българското културно-историческо наследство в България и извън граница и най-вече, що се касае до нашите сънародници, които са останали в Македония, Сърбия, Гърция и Турция. Сдружение БМО Линден Преображение е продължител на дейността на граждански комитет, създаден преди година по повод 110-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. Подпомогнахме събора в Смилево, направихме дарения за построяване на паметник в Костинброд за жертвите от Балканските войни. След основните цели на сдружението са съхранение на българската история, традиции и духовност и издирването, описването и опазването на българското културно-историческо наследство зад граница. На базата на тези стари факти и изследвания, които са издадени и доказани, да видим какво е сегашното състояние на нещата и да го издадем в един алманах, с който да запознаем европейската общественост. Докато в Скопие македонските медии пропагандират филми като Трето полувреме, в момента се подготвя филм за цар Самуил. Българските медии не отговарят по съответния подобаващ начин на тези нападки от страна на македонските медии. И именно тук е мястото и ролята на телевизия СКАТ. Мисля, че открих интересни документи за нашето славно минало. Първо едно писмо на Парличев, което започва, пише на гръцки, бидейки българин, до Петко Рачов Славейков. Ядрото, което днес създаде тази организация, така все родолюбиви българи, ще покаже, че обществото има нужда от такава организация. Освен историци, научни изследователи и журналисти, сред учредителите на Патриотичното сдружение са и потомци на български революционери и възрожденци, между които Райна Дрангова, Елисавета Шапкарева и Владимир Тодоров. Виждам, че телефонът звъни. Нека да запишем няколко въпроса. Продължаваме. Добро утро. Добро утро. Искам да задам един въпрос. Да. До кога вашата структура ще работи така като фашисти? Какво търси този човек, който проповядва, че македонците са българи? Това е пълна простащина, госпожо. Ясно, да, познахме ви. Редовен наш зрител, който манипулира и изобщо... Антибългарин някой или... Да, така че не виждам смисъл да коментирам неговото изказване. Много странно. Наскоро... Изобщо не е свързано с самото предаване. Това е едно. И второ, подобни коментари всъщност дават подкрепа на тези, които напротив нарушават правата на българите в Македония
и умишлено през държавната система или организирано през образователната система в Република Македония, през фалшифицирането на 1300 годишната българска история, променят националната свест на мнозинството от българския народ в Македония. Ние нямаме нищо против всеки един в Македония да се чувства както иска. Онова, което нас най-вече ни засяга, е това, че в Македония умишлено се фалшифицира българската история. Аз недоумявам и не знае как въобще е възможно да съществуват подобни коментари. Нашите зрители познават много добре Мирослав Ризински, тъй като доста често участваме заедно в инициативи, които са отразявани от телевизия СКАТ. И Мирослав Ризински е доказал през годините, че е един така много горд българин, който с цената на лишения, с цената на репресии, на преследвания, защитава българското национално самосъзнание в Македония, което е изключително важно. Смятам да не обръщаме внимание на подобни коментари, а да се съсредоточим върху важното, именно дейността на това наше сдружение, която е благотворителна и която е насочена към организирането ето на тези родолюбиви, патриотични инициативи, каквито са отбелязването на годишната от Илинденско-Преображенското въстание. Трета година подред на 20 юли в Смилево предстои да бъде организирана. 102 години от Охридско-Дебърското въстание, преиздаването на книгата, в която са събрани всъщност докладите, фактите, документите от конференцията в Струга, посветена по-миналата година с участието на много високо ниво на български историци, академици, учени, именно на Охридско-Дебърското въстание, които са събрани в една книга, която предстои да бъде преиздадена. Отбелязването на Преображенското въстание, годишната от Преображенското въстание на Петрова нива, както всяка година, така и тази година. Нашето сдружение ще вземе участие. Също така отбелязването на годишната от Кръстовденското въстание в Гоце Делчев. Това са инициативи, които са изключително важни за повдигането на нашия дух, на нашето самочувствие като нация, на нашето национално самосъзнание, а също така нашето сдружение БМО Илинден Преображение се обръща към традициите, към фолклора, което всъщност така връзката с традициите е повод за гордост и за напомняне, за връщане към нашата култура, към нашата история, към нашия бит, към нашите традиции. Това пък е свързано с песните, които се записват. Така че смятам да се съсредоточим върху това за всички тези инициативи, които предстои да бъдат организирани. Разбира се, са необходими средства. Точно за това, колеги, аз ще помоля да изпишете и банковата сметка, на която може наши зрители, родолюбиви, които искат да станат част от нашите инициативи, да помогнат със средства. Кой с каквото може. Срещу това се получава една паметна книга, за която повече ще ни обясни Миро Ризински. Идеята е за всеки един, който дари средства, с които да подпомогне тези благородни каузи, инициирани от БМРК Илинден Преображение, да получи съответно паметна книга. Тези паметни книги всъщност са по примера на едни облигации, издадени 1896 година от Върховния македоно-одрински комитет и са 4 на брой. Бронзови, сребърни, златни и платинени на стойност 20, 50, 100 и 500 лева. Ако може само, извинявай Миро, да пуснем тази паметна книга. Имаме на снимка, за да могат нашите зрители да видят какво представлява тази паметна книга. Ето това е. Да, точно така. Тя прилича, да не кажа, в по-голяма част на тази облигация. Даже както може да забелязват зрителите, тя е изписана с стария български правопис. Всеки един, който дари книги, дари средства, с които да подпомогне активностите и дейността на БМРК Илинден Преображение, получава една паметна книга, съответно на висината на дарените средства. 20, 50, 100 или 500 лева и съответно получава бронзова, сребърна, златна или платинена паметна книга. Да се върнем на инициативите на Сдружението.
Това, за което анонсирахме в началото на нашия разговор, е записването на 12 забранени македонски песни. Те се наричат забранени македонски песни, тъй като в тях се пее за България. Те са всъщност записани, те са по книгата на Коста Църнушанов и по текстовете на брата Миладинови. Това са песни от българския фолклор, български народни песни и са били забранени в Македония, именно защото те напомнят за българското самосъзнание. В тях се пее за българска пушка, за българска девойка и въобще напомнят за българския корен на местното население в Македония. Добре, нека само да чуем още един зрител и ще ни разкажете за песните. Добро утро! Ало? Да, слушаме ви. Добро утро, госпожица Стоянова, и здравейте! Поздрав за всички в студиото, едни достойни хора. Като казвам, Янчева съм аз. Да. Като казвам достойни хора, ми се ще да попитам, ама не знам кого, защото някой каза, аз знам кой, преди малко, че трябва милиметър по милиметър да създаваме една достойна държава. Да, ама не, защото достойна държава се създава и поддържа от достойни хора. Как аз да разбирам това? Когато вчера чух от същия човек, че трябвало да мълчи и мълчали, и така всички сме мълчали. Вече 7 десетилетия мълчим и се правим, че нищо не ни се случва. А само съпротивата срещу всичко нередно и във вреда на обществения интерес е начинът да се преборим с него, и за това призовавам всички. Сега, когато на хоризонта са се показали смели, нека не е високопарно, едни достойни хора, решени да се съпротивляват с цената на личностите и същностните си способности, ние сме длъжни да застанем до тях и да подпомагаме работата им в полза на нацията, държавата, която има остра нужда от това. В какво се изразява нашата помощ ли? Най-малко, т.е. на първо време да ги подкрепяме, изразявайки гласно и публично, има достатъчно възможности за тази цел. И по телевизия СКАТ, и по другите телевизии, където можем да вземем думата колкото и малко да е, по клубовете, за да може и на местните избори, и на идващите редовни или предсрочни, може би парламентарни избори, да влязат в парламента колкото са нужни народни представители, които да имат тежест, законотворна тежест, да могат да направят това, което се обещава и от което се нуждае държавата, да изпълнят плановете, а не да приказваме вели, не кители тук и да питат това. Добре, а имате ли конкретни въпроси към нашите гости? Конкретни въпроси почти нямам и не искам да губя времето с празнодумие. Убедена съм, че няма невъзможни неща и това, което прави новосъздаденото движение ли беше то? Сдружение, БМОРК, Илинден преображение. Сдружение е също с тази цел. Нали? Целта е, да, възраждане на българския дух, на българската история. Какво аз трябва друго да питам, освен да осъзнаят това нещо и да правят всичко, което е по силите ми, да се устояват интересите на държавата, защото държавата ни, господин Григор Велев го каза. Каза го човека, но няма кой да чуе. Няма кой да чуе, ми се правят на интереси и да се обединявам с то, Соня. Обединението е България. Добре, благодаря ви. Така окуражаващи думи от госпожа Янчева, но нямаше конкретни въпроси, така че оставаме на разположение и на следващия ни зрител, ако има въпроси да ги зададе. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Слушаме ви. И поздравления за човека, който е българин при вас. Повече хора да има такива като него. И само че аз искам да захвана една друга тема, която се върти в обществото с българските кметове. Интересна е темата, но сега говорим за гражданското сдружение БМОРК и Линден, така че ако имате въпроси към гостите, иначе по-късно или утре можем да коментираме и за кметовете, тъй като и това е актуална тема. Да, но исках просто само да кажа как лъжичка по лъжичка не го сервират.
всеки ден по един кмет. То не ги хванаха те да направят едно предаване за всички кметове или как не знам как са стиганите. Не, Орландо си тук, там само лъжичка по лъжичка. Но те 300 кмета изкарват обаче за 300 дни, разбирате ли? Сега се не говорят за някой различен кмет. Но съберете ги всичките на купи или някой, не знам, съд някакъв, който да ги съди специален ли, какво трябва да е, не може. Всеки кмет, който е на някакво село, кмета е милионер станал. Всичките глупости, аз не знам просто. Добре, благодаря ви. Утре ще коментираме и за кметовете. Темата не е лошо. Няма проблем в това, че един по един така излизат наяве злодеянията им. Важното е да се разобличават. Очакваме и още наши зрители, а виждате и сметката, на която може да подпомогнете родолюбивата инициатива. Сега отново към гостите ни. Говорихме за песните, които сте записани. Част от тях вече са в интернет и хората могат да ги видят, нали така? Да. Вече сме ги качили в YouTube, преди същите да бъдат издадени в един финален продукт в формата на двоен диск. Разбира се, много е важно да се прокоментира още един път за самите песни, че източник за записването на тези песни е всъщност книгата на Коста Църнушанов, български народни песни от Македония. Коста Църнушанов е един много известен фолклорист и историк, роден в град Прилеп. Същевременно той е музикално грамотен и свири на цигулка и успял да събере около 1200 песни от средите на българи бежанци от Македония с различна тематика. Разбира се, от любовни, жетварски, сватбарски песни, включително и комитски песни. Цялата инициатива около записването на тези песни започна точно 2013 година по повод честването 110 години от Илинденско-Преображенското въстание и 120 години от създаването на БМРК. По-голямата част от песните пеят всъщност като съдържание са за известни комити и войводи. Не само от Македония, разбира се и от България, защото каузата е била обща и българите и в свободната част на България, и включително и тези, които са били в Македония, са се солидаризирали около общата кауза за обединяването на България и българския народ. Но между тях има и няколко интересни възрожденски песни. Разбира се, това беше главната цел за запис. Една от главните цели. Не трябва да се забрави, че македонийската пропаганда от по-дълго време твърди, че в Македония няма песни, които по някакъв начин да говорят за общата история с България. Но песните всъщност го доказват с противното. Ние в тази книга намираме песни от типа песен за Васил Левски от Кавадарци. Интересно. Аз се опитвах по някакъв начин да намеря някаква песен народна от България, в свободна част на България. Не успях да намеря. Значи песен за Васил Левски единствено намираме в Македония. Или пък песен за Парашкев Цветков, който е роден в Плевен, а пък е деец на ВМРО в Битолския революционен окръг. Или примерно песен за капитан Бардаров, който е роден в Разград, а песента се пее в Охрид и Струга. Или песни, в които се пее за български комити и български пушки. Или песен от Григор Пърличев, един известен български възрожденик от град Охрид, дето самата песен започва до кога, братя мили българи и така нататък. Значи, главната цел за записването на тези песни е да върнем паметта за това, че тогава, по това време, българите, независимо от това дали са живяли и дали в днешна част на Република Македония или в свободната България, са били едно, правили са всичко между си да се солидаризират и да работят върху една обща кауза. Смятам, че сега е мястото да пуснем всъщност и репортажа, който направихме миналата година при записването на първите 12 македонски забранени песни. Вас
Васил се сторил, млад юмюраджие. Тази песен за апостола на свободата Васил Левски е една от хилядите забранени от македонската пропаганда, в които се пее за България, за български национални герои, за Илинденско-Преображенското въстание. 12 от тези народни песни вече са записани от ансамбъл Гоце Делчев. Те са взети от книгата на Коста Църнушанов, известен българин от Прилеп, фолклорист и историк. Той е събрал 1200 песни, изпети от македонските българи, които е записал в сборника с текст и ноти. Изобщо не ползвахме никакви обработки. Всъщност направихме ги по начин, както ги е записал Коста Църнушанов и както народа ги е изпял. Бих казал, че тази книга, която е на Коста Църнушанов, е много ценна. Ние говориме за песни, които се започват да се събират още 24-та година. Голяма част от песните, които са от сборника на брата Миладинови, тук ги намираме в нотен запис. Песните, записани от Църнушанов, доказват българския корен на македонското население, а издаването им цели да не бъде забравена истинската история. Много често македонийската пропаганда споменава, че в песните от Македония никъде не се споменава България, българи и така нататък. Песните, които сега записваме, говорят съвсем обратното. Примерно песента за Мицко войвода, дето много често се споменава българска пушка, българска сабия. Примерно за първи път е записана 1905 година в Македонски преглед. Така че коментарите от типа, че сега ето в България някой се е сетил и фалшифицира песни, не държа, защото ние за всеки една от песните имаме доказателство и източник. През есента предстои да бъдат записани още 12 песни, негласно забранени в Македония, които обаче няма да позволят да бъде изтрита част от българската история. Пускаме сега един зрител и продължаваме. Добро утро. Добро утро. Добро утро. След малко ще опитаме пак да се свържем. Явно имаш проблем с връзката. Колегата нека да изпише и двата номера за нашите зрители. Ние продължаваме с коментарите за тази песен. Кога е записана тя? Това са тези 12 песни, които бяха записани миналата година от ансамбъл Гоце Делчев. Мирослав Резински също участва в изпълнението на тези песни. Тук е момента да поздравим ансамбъл Гоце Делчев и Марги Неткова, която е ръководител на ансамбъла, за това, че продължават като представители на ансамбъл Гоце Делчев, който абсолютно заслужава гордото име, което носи, да съхраняват българската историческа памет. Да не забравим да поздравим и Никола Григоров, композитора, който направи прекрасните аранжименти на самите песни. Ваклинов, извинявайте. Ваклинов. Никола Ваклинов. Добро утро. Ало. Добро утро. Добро утро. Слушаме ви. Ами, депутатите има там парламентарната група получава субсидии. Чакайте сега, имаме си тема в предаването. Ако имате конкретно въпроси към зрителите... Аз съм с 171 лев. Колко пари да дам? Кажете вие. 171 лев пенсия. Колко пари да ви дам? Не знам за какви пари говорите. Имаме тема на предаването. Придържате се към нея. Ако не, утре ще си говорим по другите. Добре, темата на предаването каква е? Имаме гости от гражданско дружение БМОРК Илинден Преображение. Ако към тях имате гости, да, въобще, ако сте гледали предаването за нашия апел за набирането на средства. За поддържане. Колко пари да ви дам от моята пенсия? Това ви питам, нали? Точно по въпроса говоря. Значи никой не ви принуждава да давате каквито и да било пари. Това е благотворителна кампания и ние отправяме апел. Вече е въпрос на личен избор и възможности. Добре, благодаря. Нека да чуем още един зрител. Добро утро. Добро утро. Слушаме ви, ако е по темата. Не обръщайте внимание на такива хора. Винаги се намерят хора, които въобще не слушат за какво става дума. Първо да поздравя вашите гости, прекрасни гости. Искам един въпрос да попитам вашите гости. Дали случайно знаят за
този голям българин Васил Стойн, който е събирал песни от цяла Северна България и Македония. Аз притежавам два от такива сборници, които има над 4000 песни, страхотни песни, в български, в автентичен текст и мелодия. Дали имат представа за това, което той е събрал? Даже той ги е сортирал тези песни още 18-25-6 година. Е ходил, обикалял цяла Северна България и западните покрайнини. Доколкото знам от моя баща, който е бил музикант, е бил и в Щип и Скопия. Дали нещо имат представа за тези песни? Добре, благодаря ви. Само да чуем още един въпрос да запишем и прекъсна линията. Добре. Към въпроса на зрителя. Аз не съм чувала за аз не съм чувал, но по принцип българския фолклор е толкова богат с такива песни и смятам, че трябва да продължаваме в този тук, да ги възстановяваме тези песни, защото това богатство, с което притежаваме, за да го запазиме, трябва все пак да го представим пред българския народ. Ето примера и в тези песни е, че много от песните, всъщност 90%, никой от българите не ги знаят. Да, добро утро. Добро. Имам въпрос към госта. Слушаме. 67 година беше забранена песента "Кога падна на перина" Яне Сандански. Долетея три сокола, които определяха границите на голяма България. Първи сокол те носи край Вардаро, втори към Белото море, горе в Пирин планина. Сега, трябва ли да знаете ли госта, че тая беше забранена, тая песен в България? Благодаря. Благодаря я за въпроса. Не съм толкова убеден, че тази песен за Яне Сандански е била забранена. Тя в момента се изпълнява. Да, по-скоро са били забранени песни за Тодор Александров и Иван Михайлов в България, отколкото за Яне Сандански, но това е вече съвсем друга тема, която ще не посочи в една сфера на коментари от политически аспект. Нашата цел не е такава. Ние всъщност се опитваме да обединим всички течения в историята, които са съществували на почвата на България и в Македония, и по този начин да успокоим българското общество. Защото тези различия, които са били през времето в движението, а всички са били с цел за по някакъв начин доброто на България, и може би по това време имало някакви конфликти между тях. Но ние сега живеем в съвсем друго време и трябва да се поучим от грешките, които сме направили в историята, а това може да го направим, ако се издигнеме на цялата тази ситуация и движиме каузи, с които да обединяваме и успокояваме българското общество и да даваме нови каузи, които с време и да бъдат наистина осъществени. Добре, обединението е най-важното и нека да уточним, че всъщност инициативата за създаването на сдружението БМОРК Илинден Преображение дойде именно от българите в Македония. Така че за пореден път инициативите за обединението на всички българи по света идва от там, откъдето е тръгнало и нашето възраждане, именно от Македония. Инициативата е на Мирослав Резински, на Лазар Младенов, които са Лазар Младенов, председател на Българския културен клуб Скопие, Мирослав Резински, заместник-председател, и заедно с много други личности, до които аз имам честта да се наредя като част от сдружението, и благодаря за това, че бях поканена да бъда член на това родолюбиво сдружение. Така го учредихме. Във връзка с това, което каза и нашата редовна зрителка госпожа Янчева за достойните хора, тук е мястото да съобщим и да изборим някои от хората, които са изключително достойни и са членове на това сдружение, като започнем от Райна Дрангова, която е внучка на славния български полковник Борис Дрангов, на Мишел Развигоров, щипския войвода, неговия внук Михаил Развигоров, който също е член на сдружението, внучката на Кузман Шапкарев, един много голям български фолклорист и възрожденец, която е всъщност
правнучка на Кузман Шапкарев и внучка на Елисавета Багряна. Владимир Тодоров, който е председател на нашето сдружение и всъщност е родственик на Тодор Александров, легендарният водач на ВМРО Тодор Александров, Мирослав Резински, който е един достоен българин, който защитава българското национално самосъзнание в Македония, Иво Антонов, с когото всички знаят, тук сме обявявали неведнъж от тези студия, правим и филм за Първата световна война и българската бойна слава в Македония, експерт от Министерството на отбраната и много други достойни българи, които са в това сдружение. Александър Гребенаров, председател на Македонския научен институт, Ваня Стоянова от Тракийския научен институт. Значи самата цел при учредяването на тази организация не е тръгвала от обединяване на хора, които да са членове или или, как да кажа, поддържатели на една политическа кауза. Просто главната цел е да обединим българи с различни политически убеждения и по този начин да обединяваме и успокояваме българското общество. Именно самия факт, че председателя на Македонския научен институт господин Александър Гребенаров, както и Ваня Стоянова, който пък е председател на Тракийския институт, са заедно, т.е. Мизия, Тракия, Македония. Нали? Това е идеята на нашето сдружение. Точно така. Добре, нека да чуем още един зрител. Добро утро. Добро утро. Добро утро, господин Чудино. Слушаме ви. Във връзка с темата, която беше за тока, сега не знам как да коментирам тази тема, която... Темата за тока беше до 9 часа, сега темата е за Бълморк и Линден, сдружение, тяхната инициатива. Въпросът ми беше за това, че за да имаме възраждане, както каза госпожа Цветкова, аз мятам, че първо трябва да има, според мен, възраждане на българската нация. Вие знаеме, че тая нация, в която казахме, че всеки 10 българи при 7 милиона население, всеки 10 българин живее под границата на бедността, фактически в пълна мизерия, които са 700 хиляди човека. Ние ще възраждаме България. Аз смятам, че първо трябва да направим държавата да се възражда в смисъл в нейните институции. Ние виждаме, че на всяка една крачка ние започваме да виждаме, че не само, че тази държава не се възражда, а напротив тя се срива и нейните устои се сриват. Защото всичките тия решения на нашите управници за примерно за тока, примерно за отношенията ни към покрайнините, западните покрайнини, за Македония, знаете за отношенията ни за влизането в Европейския съюз на Македония и на Сърбия, било и на Турция. Ние виждаме неадекватното положение на тези, които ни управляват, а именно, че това са едни национални предатели и ние никога не им го казваме това с истинските имена. Независимо от кое решение, примерно, за българските македонци да вземем, ние ще видим, че българската държава, нейната дипломация изобщо не работи по въпросите, които трябва да се решават за отношенията на България към Македония. Затова аз смятам, че всичките призиви, които господата, вашите гости правят, ние българите ги приемаме. Обаче смятаме, че аз лично смятам, че за да тези призиви да хванат сърцето на българина, първо българина трябва да стане българина, именно да има самочувствието, че е българин. Добре. Съгласни сме, но също така трябва да има и духовно възраждане, нали? Не само материално. Разбира се, че пенсиите, заплатите, доходите на хората, цената на тока, която пряко засяга състоянието финансовото на всяко едно домакинство, всичко това е изключително важно, но ние не трябва да забравяме и духовното възраждане, защото нашите предци никак не са били ни по-богати от нас, но виждаме какво богатство са ни оставили в завещание. Това се вижда и в песните, за които говорихме до сега. Така че... Може би и ние с нашия личен пример на една такава кауза, която не обединява, ще дадем примери на българските политици да се обединяват около бъдещето на България
точно по тези теми, за които говореше нашия зрител, защото, разбира се, двете неща трябва да върват ръка под ръка. Всеки един българин, който живее извън границите, иска да види една съвременна, модерна България и икономически просперираща и такава България, с която всички българи да се гордеят, но и да е един добър пример за всеки един друг, който и не е българин. Все пак България трябва да я претворим, или как да кажа, присъздадем в една от лидерите на Балканите. Икономически и политически. Имаме, слушаме ви. Добро утро, Стаменов съм от София. Да. Дълбок поклон пред всичко това, което правят вашите гости. Благодаря ви, господин Резински. Възраждане се прави със смелост. Вие безспорно сте смел българин. Само да напомня, че преди 100 години, във връзка с темата, разбира се, 3% от населението на Република Македония са били албанци, в момента вече са 30%. Ако така се запазят тенденциите, след известен брой години албанците вече ще стигнат до настоящата граница между България и Македония. Сега два въпроса имам към господин Резински. Има ли тенденция в Република Македония към възраждане на българското, като човек, който има поглед отвътре тази държава? И второ, какво смята? Дошло ли е време за ревизия на Ньойския договор, тъй като наскоро предаване по телевизия СКАТ академик Велев обясни, че няма мотиви от международно правна гледна точка този договор все още да съществува. Просто няма такъв субект като сръбско, Кралство на сърби, хървати и хърватско княжество. Благодаря ви и желая ви успех. По отношение на самите проценти около албанците, наистина, понеже все още няма актуални данни от последното преброяване, това дава или създава или дава възможност за шпекулиране около това колко от населението в Македония са албанци. Като човек отвътре мога да кажа с убеденост, че голяма част от македонските албанци също така емигрират в чужбина и наистина е много трудно да се коментира колкава част или колкав е процента на македонските албанци, които живеят в Македония. Това и не е толкова голям проблем или проблем, на който ние трябва да акцентираме. Това, което ние трябва да акцентираме, е всъщност новото българско възраждане в Македония, което е наистина реално, възможно и ние сме свидетели от ден на ден, че българите в Македония все повече се охрабряват в усилията за в един момент и политически да проявят своите амбиции. Всички български граждани се сещат, че може би за първи път от 45-та насам българите участваха на един антиправителствен протест, гордо и открито с българския трибагреник и с знамената на Български културен клуб Скопие, което според мен е добро начало и предполагам, че в бъдеще македонските българи все повече ще се охрабряват и ще се обединяват около тази кауза. Точно и това, което ние като БМОРК и Илинден Преображение сега работим, е също така в подкрепа на тази кауза. Искаме да създадеме представа или пък да подкрепим всички усилия на македонските българи в тяхната справедлива кауза. Добре, двете линии звънят, да чуем и още зрители. Добро утро. Ало? Добро утро. Ало, добър ден, да. Добър ден, слушаме ви. Искам да се включа. Искам да кажа това. Дайте и телефон, на който да пращаме СМС и не само банкова сметка. И да кажете нещо за Младен Сърбиновски. Не съм чувала скоро нищо за него, защото той мисля, че е от Прилеп, а моята майка е прилепчанка, женена за български войник. Благодаря ви. Младен Сърбиновски е все пак роден в Вруток. Точно дето извира река Вардар, няма произход от Прилеп. Добре, той скоро беше представил
нов роман в България, който е адаптиран на български язик, за майка Тереза. И български известни интелектуалци излезнаха с инициатива Младен Сабиновски да бъде издигнат като представител от България за получаване на Нобеловата награда за литература. Добре, и още един въпрос. Добро утро. Добро утро. Слушаме ви. Добро утро, уважаеми дами и господа. Добро утро. Добро утро. Наблюдавайки инфантилната политика на македонското правителство и неговите така наречени антични помисли за величие на древна Македония, вие, доколкото разбрах, сте от Република Македония, понеже късно отворих телевизора. Не смятате ли, че в България, столицата и София, със своята егоистична политика, със своя личен пример да прави мегаломански проекти и да концентрира колкото се може повече население от България към столицата, изоставяйки провинцията на произвола на съдбата, как братска Македония ще бъде приобщена? Кое правителство в Македония ще се съгласи шопите от Искаро да ги командат, да им вземат всичко, което имат, както в момента София извършва с цялата страна? Какъв е този пример на София и как София ще направи така, че вие да гледате повече към България, отколкото към Белград? Благодаря, че ме слушате. Според мен това не е основната причина хората от Македония да гледат към София или към Белград. Примерно преди 150 години, когато започва възраждането, Сърбия била свободна държава, а България изобщо не е съществувала като държава и всъщност това не е било причина българите от Македония да гледат към Белград, а напротив, те са се чувствали българи и точно възраждането, българското възраждане започва в Македония или по-точно в Скопие, Велес и така нататък. Черковните борби за самостояване от гръцкото духовно иго започва в Македония. Така че аз тия неща не би ги свързвал с някакви от економически причини. Разбира се, че ние като българи от Македония ще подкрепим всеко едно решение на българския народ. Ние няма да се смесваме в политическия живот в България. То оставаме да си го решат българските граждани самите, но разбира се, че искаме да видим една модерна, икономически просперираща България, която да се грижи за собствените граждани, но и за всички българи извън границите подеднакво. Присъединявам се към думите на Миро Лизински за това, че напоследък в Македония българското национално самосъзнание е все по-изявено, все повече българи смело и гордо заявяват, че са българи и не се притесняват от това. Така че в връзка и с думите на предишния зрител, ако може да му отговорим, за това, че по-скоро политиката на България до сега е била така, като предателска спрямо българите от Македония. Да, имало много такива политици, но смятам, че точно в момента България върви в правилната посока. Имаме и евродепутати, които така воюват за правата на българите в Македония. Съвсем скоро беше приета резолюция на Европейския парламент за напредъка на Македония, с която всъщност българските евродепутати Ангел Джамбазки, Андрей Ковачев и Сергей Станишев, които са съответно от ВМРО Патриотичен фронт и от ГЕРБ и от БСП, от три различни партии, но те пък са български евродепутати и защитиха интереса на българите от Македония. За първи път в резолюция на Европейския парламент беше написано, че право да се така сдружават и в политически организации, и в социални, и в граждански сдружения имат и българите, гражданите на Република Македония с българско национално самосъзнание. За първи път е записано това в официална позиция на Европейския парламент, което беше така извоювано и поздравление за това. Финални думи и от двамата. Може би е добре да завършим с поредната инициатива, която предстои в края на тази седмица. В събота на 28 юни в
Дойран ще бъде почетен един много голям българин, генерал Каварналиев, полковник Каварналиев, който по-смъртно е вече генерал. Повече за тази инициатива може на финала на нашето предаване да ни каже Мирослав Ризински. Много са хубави тези инициативи. По повод годишният смъртта или погибията на полковник Каварналиев на 27-ми ден събота, близо Дойран, точно дето се намира взривения гроб и паметник на Каварналиев, Български културен клуб Скопие организира панихида по повод полковник Каварналиев и до сега, според последните информации, очакваме на самото събитие да участва и заместник министра на отбраната на Република България, но и други представители от Министерството. Изпратили сме покани до депутати от българския парламент и очакваме и те да се присъединят към тази патриотична и благородна дейност. Добре, аз ви благодаря много за участието им на двамата. Да припомня, че утре гост в студиото от 8 до 8:30 ще бъде Искрен Веселинов от Парламентарната комисия за наблюдение на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. И там ще си говорим естествено за темата за тока, която вълнува всички и за това какви мерки предприема Патриотичния фронт за задържане на цените. Ще може вие да се включите с ваши въпроси към нашия гост. А сега какво следва в програмата? След сутрешния блок Ранни вести, 10:15 новини, 10:30 директно по правните въпроси с водещ Мария Колева, от 12:30 обедната емисия новини, 12:45 китка народни песни, от 13 часа високо напрежение с водещ инженер Огняр Винаров, от 14 часа повторение на дискусионно студио, 15 часа зад фасадата с водещ Силвия Трендафилова, 16 часа ако зажалиш с водещ Бони Милчева, 17:30 новини, 17:45 е поздравителния концерт Всички на Мегдана, от 18:30 здравословно, 19:30 централната емисия новини, 20 часа дискусионно студио, 21 часа турбулентност, 22 часа новини и 22:30 повторение на директно за икономиката с Григор Лилов. Благодаря ви, че и тази сутрин бяхме заедно. Благодаря още веднъж на нашите гости. Приятен и ползотворен ден и останете с програмата на телевизия СКАТ.